Здравейте, крипъри! Аз съм Крипърмен и това е седма част на оживяване в Майнкрафт 1.10.2. Вече правилно го изричам. Нали, тук е сервер. Това отнема, това ще е така. Това да е първия. Трябва да е това. Така, изчакайте малко. Къде съм? Изчакайте, къде съм аз? Може би не това съм. Така. Чакайте малко. И сега ще справя. Извинете, хора, но нещо сервера случайно се изтрил. Май. Не мога да го намеря. Тук това е мод. Май, да. Или не. Аз не знам какво е. Не мога да го намеря. Къщата и може би това 6 част е последната серия. Извинете, хора, но имам и добра новина. Тя е, че ще снимам и други клипове, на други игри, такива неща. Ще снимаме в един канал, който се казва YouTuber Friends. В един клип го има, но лошата новина е, че не мога да продължа да снимам на оживяване в Майнкрафт. Това е жалко, но не знам, но може би някой друг път мога отначало да започна да снимам. Това не знам дали ще стане. Но сервера се изтрил и не мога да продължа. Това беше от мен. Абонирайте се, поставите лайкове. Дано да ви е харесал клипа. Не би трябвало да ви е харесал, защото нещо се е изтрило сервера. Но не знам защо. Но това беше от мен. И чао!